Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод, където ще играем GTA 5 Криеница. Днес монстъра крадеца и господин бургера ще ме търсят. Дали ще се справят, предстои да разберете. Но беше пълен цирк. Разбира се, ако желаете още епизоди на Криеница, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме сите всеки ден. За жалост, вчера не се чувствах никак добре и затова не успях да направя онзи лайв, за който ви говорех, за който се извинявам. Но днес около 20.00 ще го направим и ще изтеглим победителят, който ще получи Гучи очилата. Ако някой от вас все още не се е записал, имате време до тогава, а линк към него ще откриете долу в описанието или на пиннатия коментар. А сега ви пожелавам приятно гледане. Раз, два, три, старт! Така. Не знам дали ще ме помислят за жена. Така да ви кажа честно, бих минал май за някаква такава по-странна. Чайте сега да не включваме фаровете. Оле-ле. Много мотори, много странни коли. Бич, успокой се малко. Така. Не! Буквално тук още е един минал тук. Ама, Крес, почвай. Някой им писи, почва да ме стреля, брат. Какъв е този? Друга го гони полиция, един се заби там. Пак ме гонят чингетата, бе. Ма ние толкова много полиция докарахме тук. Ле-ле-ле-ле-ле. Пак ме гонят чингетата. Ще ми се свикна живота. Защо тия NPC-та ме задминават, бе? Червено е! А той завива надясно. Аз съм и е сезирен. Какво се случва тук? Катастрофи от тирове и автобуси. Моя ламер. То няма да посмея да ме. Има някакви два камена, дете се пута, брат. О, не. Единия май е Васил. О, не. Василе. О, не. Какво беше това? Шупиха ми светофара. Сега как ще разбера кога е червено? Как умирате без аз да съм ви докоснал? Самоубивам се от полицията. Пистолич. Пич, буквално. Просто си взех колата, няма никакви полицаи. И защо някой NPC почваме стреля? Не, полиция, брат! Има подгона полицаите, брат! Опа! Монстър, ти ли си това, мома? Не, не съм аз. Как съм аз? Никога не бих тук. Що бе виткаш, брат, не можах да видя едно торнадо, дето имаше някакъв много странен човек вътре. Не. Добър, извинявай. Полицаи! Съсипаха ми началото. Не следиш, бе. Не стига, че уния автобуси направиха мазало. Накрай полиция взе, че ме подгони. Абе, ламер, мръсен, разкарай се! Е, сега ще щупа от бой. Е, това е полкур. Щупа от бой, бе. Чакайте. Някакво фото... А, някой е с фото от вас, сменете го. Пак ме подгони полиция, бе! Смени фотото, крадец, като при първа възможност. Бате, моля ви... Аз съм доста очевидно... Смете всички в някаква копа, брат. Аз така не мога да се слея с обстановката. Не изглеждам като NPC. Оле, камион! Не, случайно да караш? Случайно карам! Добре. Обаче, аз не мога да разбера какъв е този хаос! Какво се случва? Не бой се, няма хаос. Да. Всичко е помети, Магарин. О, виж какво си намерих аз. Аре, спрете да ме гоните, бе. А, Васил ли е? Не. А това зад него е Васил. Торнадо. Аз мисля, че това е синьо торнадо. Били мръдно. Не ме знаете. Кой го е чингетата? Мен. А той ме напсува, това не е Васил. God damn! Аре, спрете да ме гоните, бе. Много ми е интересно къде е то, шугавец. А, някой стил. Да, бе, да. Те ме гоните жучи два да пъзъка и ще пъсвам полицията. Нееее! То да не е паркирал между другото, някой да провери паркинга. Крих се тука, защото тът ме гониха полицията. Не мога да повярвам какво се случва. Аз как да си взема кола? Те ме разбиха на първата секунда. Shadow Hex. А знаете ли какво мога да направя? Shadow Hex. Чакайте. Мога да е по чистки камера. Знаеш ли, не само може да е. Май е. Но е. Така, мога да пия. Силе. Значи, само искам да мълчите, защото такива неща ви се случват, просто си нямате на представа. Това го стеля.
Ох! Това верно не е той! Не, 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 не! Бургере, имам план, имам план, имам план. Е, сега ще щупа, бой! Качи се на карусерията ми, отдам. Умри! Какво ще кръш ти? На кой ще кръш? Бургере, бургере, остиг, остиг, че ще ни подгови полиция. Качи се отзад, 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 на моето, на моето, на моето, на моето, на моето. А, да, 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 айде. Това го правихме с Фокс. Залягай, залягай. Как да залегна с контрол? Залегни с контрол. Не мога. Shift. До една шко няма стане. Това защо се случва, бе? Няма да го намерим така никога. Чакай, някой бе, може ли да ми обясни какво се случва? Абсолютно едно огромно нищо, защото... Аз не мога да си открадна кола. Ти не виждаш да се случва нещо. Ти си някъде към каширан... Ами не, аз случайно видях един изрод с голям камион, наречен монстър, който... щеше да ме... може би... О, май го видях, май го видях, май го видях. Преза. Силе. Това ми е първата криница, в която ходя пеша, защото не мога да се намеря хубава кола. Къде? Чакай. То прилича повече на Путин, отколкото на Герона Васил. Какво става тука? Това нещо е в грешка. Слизай. Пич, то чува Путин за млад. Какво беше това? Ама тази ужасна кола. А, минал ли си по средата въобще някога? Не, със сигурност не. Значи... видял съм абсолютно всички от вас по принцип. Теп най-много. Видях бургера, как го гори полиция. Видях монстъра, който... видях катастрофата от многото бушчета в началото. И аз бях точно до тях. О, да не бил пеша, то да не бил пеша. Не, не съм бил пеша. Значи ще ти подскажа нещо. Чакай, то не е подсказка, но да, ще ти кажа нещо. Бях пеша, защото ме подгони полиция. И ме пребиха! Ма той е бургера го гонеше полиция. А, не бе, умник! Не. А ти ли си, бе? Мен ме гонеше доста по... Е, Василий, ти се правиш. Виждам те. Е, монстър, няма да се правя! Аре, чао! Черна кола пътува към синя мол. Пред църквата сме. Завива зад църквата. Зад църквата на Франклин ще отиде. Завива, да, на Франклин на главния път ще мине. Ето го, ето го, ето го! А не, не, ето го, да, виждаш го. Поспак, откъде дойде, бе? Аааа! Не! Ей, бурсук! Ще излезе на червената бензиностанция. Не, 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 напред продължи, напред продължи. Ей, ще се натиснавам. А, така. Това се нареди зад мене. На червената бензиностанция отиде. На гроф надолу. По гроф надолу, да, по гроф надолу. А, монстре, ти сега ще абюзваш с камерата! Не, дори не абюзвам в момента. Остана на гроб някакво. Виждам го, написа там в маста, любимия. Къде, къде? На гроб. Не знам, това е, той дед бяга. Ето, излезе отзад, излезе отзад. Да, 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 няма да абюзва камерата, не! Изобщо не абюзва камерата. Няма, чакай сега, това с нормална кола ще я го видя. На големия гараж е. На големия гараж. На пожарната. Да. Зави наляво, не е към пожарната. Излиза сега на централния път. А не, зави в улиците. Не, не, излезе за пожарната, за пожарната влезе. Ох, мамка му. Поздравих се. Ох, тук на къде излиза? Не, на спирачки! Ауч. Захванахме го на траванията спирка. Къде? На траванията тука, попълнят тука. Леле. Давай, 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 давай. Леле. Напредте му пизду. Напредте му пизду. Чакайте, гледайте как ще го взривя. Добре, добре, добре. Взривете му колата, взривете му колата, взривете му колата. Абе, блъскай, блъскай! Вау! Той слезе от колата! Той слезе! Греш, не скрия, не! Бяга пеша! Бяга пеша! До мене, сега къде ли ще скачи? Качва се по стълбите отгоре. Мислиш, че няма да те виждам ли, бе? Шадолинка? Кажи, кажи, аз съм седнал. Отгоре е в момента. Скочи отпред, скочи отпред, на... отпред, върни се отпред, върни се отпред. Взима червената кола на Креца. Крец мога да се включи обратно в играта. Добре. Идвам, идвам, идвам. Не съм ти оцелил. А, кой се казва покрай мене? Да, размина се с теб. Минава от другата страна, върна, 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 удари се в самосвал. Е, бати, психопатите сте пълни! Така, пред църквата сме. Пред църквата ли? А, да, сега го виждам, тоя. О, как ще го сплескам, е. Не, бе. Бургере, е, Крец, как е толкова бърз този тир, той е по-бърз от колата ми!
О, тоска е се заби на мотелите. Отзад минава. Продължава отзад. Добре, благодаря. Благодаря, благодаря. Точно това исках да стане. Моля. Излиза, отзад, отзад. Добре. Къде сте, бе? Къде е точно? На мотелите отзад. Кайте, Най-външната част. Да. Е там, дето буснах отзад. А не след... Къде е в момента? Гълъв там, дето бях аз. Дето буснах. Мъртъв си, ей! Покемон! Гълъв, бе! То бика гълъв, човек. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле, бързо, Лестър. Моля ти се, вдигни ми. Те, бе, кралец. Не го виждам. Why, hello, how you doing? So you don't wanna get in serious trouble, huh? Не мога да намера. Okay, leave it with me. Ма пак не мога да намера. Мале! Сигурен ли си, че продължи към гроба? Мале! Опа, ето го той. Не, в мотелите се крия, 100%. Познавам го много добре. Гледал съм му няколко видеа, всеки път като отиде тука и слезе от колата се крие по мотелите. Няма къде друга да е. Страх ли ме е да отида да проверя? Василе! Губете си мисля, времето, да губете си времето. Потърси ме. Заповядай. Ако искаш на втория етаж се качи, ще ти отворя да... Не знам, да хапнем малко шоколадче. Некви се поцавлят като некви животни. Какво се случва, бе? О, гангстер ми къде кира? Гангстер ми открадна кира. Лажева кола зад мотелите. Добре. Това съм аз. Ти ли си, бе? Маляре, разкарайте се, пичове. Човек няма, той избяга, той има цапа. Не избяга, още около мотелите, ама пеша. Някак си няма. Е, ти като каза Grove Street, аз продължих към Grove Street и ти за... Оф, ами и нам дето е там. Тия се няма да се разкарат скоро. Аз обаче не знам тука, дали да, нямам... Е тука, да, нямам нужда от малко хелд. Ти не ме цапна тука, виждам го между другото, пътува пеша. Абе, той ми взе колата, бе. Василе, това ти ли си? Не бе, а... Здравей, среден пръст. Пич, аз съм в черния костюм. Хора! Може да се преоблякал, бе, Лут. А това ще бъде добра идея, проблемът, че не мога да си видя дрехите. Не е позволено. Не е позволено да го убиеш, ако бутнеш. Аз лекичко те газя, аз много добре знам как мога да те убия с газа и как да те пощадя. Няма той изчезна. Това правиш, бе! То пак се прави. Ето това ще бъда. А не, това не се прави. What the fuck? Ще си отседа в пирогов мап. Добре, време да изляза. Аз ти имам гроб. Ами между другото, то 99% от шофьорите са черни, така че просто намерете единия бял. О, не. Този даже се трансформира пред мен. От бял стана черен. Спри. Бялата кола, бял... Не. Аз съм със синя кола, да знаеш може. Ти ли крадеш от оранжевата бензиностанция кола? Не. Аз съм със синия кола в момента. Кой открадна? Никой. Това се са. Кара къла. Къде? От коя бензиностанция? Василе, какво правиш? Васе, мютнат си. Ох, тихо, че момента в който сменям колата и изведнъж монстъра ми казва, че крада кола. И аз направо 360 камера. Е, накрая каза нещо. Къде? Да, аз бях в паника. Не го виждам, не той. Много напрегнато положение. Някакъв рандом се влизаше в колата просто. Добре, какво се случва? Защо отново има 300 камиона? Ето го, монстъра. Ау. Фелд взех. Ау, не. Не, няма как да фелд взех. Не е казал, че ще има спортна. А ще бъде хубаво да взема спортна. Син, плюс, кой е това? Аз. Той сега ще ме види. Как намираш само бургери, бе? Чакай. Кафявото нещо. Чакай, бе, Василе, бялото нещо ли си ти, бе? Просто казвай къде си да идваме. Как е, бе, нега? Да, това е Васил. Пред синя бол. Не, брат, защо, бе? Бати пустиняка си мръсен. Бях тръгнал също след кафявия плюс. Отзад минава. Завива зад мола, точно зад мола. Наляво ли са ви? Наляво, да, за пола. Ти питам да го пресрещна. Не го виждам вече. А, ето го, забил се, тук се е скрил. Отидох към пожарната.
Не бе, тапанари ли сте? Скри се тука, върнете се на синия мол, да го паси. Отиваме на релсите. Монстър е добре, как ме видя? Аз ти казвам, ти обиждаш с камерата. Не ми се прави. Не обиждам нищо с камерата, това нещо... Ще видиш записа, бе. Нали ти го записа? Ето го. Къде го? На релсите, трамвайните. Бак зад синия мол ще отиде. Нос, къде тръгна, бе? Браво, айде, как ме писи, брат! Не, не беше шофьорът. Не, сериозно ли обърна, бе? А, идва пак оттам. Гадното NPC, брат! Не, вие го гонете, вие го гонете, не го пресрещайте. Аз ще го пресрещам. Вие го гонете. Към пожарната е, зави наляво. Наляво, добре. А, скри се долу. Скри се зад моста, скри се зад моста. Да, да, да. Оп, оп! Лак, лак! Къде си бягаш? Добре, защо лагна? Не е лагнал при нас. Излизай, атака. Ей, не можеш! Ох, късту! Атака, заби го! Изимаш го, мола, това се обърна! Крадец, гони го, гони го, гони го. Не го губи. Отива в мола. Това заседва, верно. Заседва! Пиче го заклещи. Крадец, казва информация, казва информация. А, на голов отиди нагоре към бизнестанцията. Или... Да, не? What? А, не ми кажа, че го загуби. А, а, да, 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 да. На голов е. Трябва. Добре. Бяга пеша, бяга пеша на мола. Уличките до мола. Слизам да го гоня. Уличките на мола ли? Дай, сгубай го. Пеша е, пеша е някъде. Ма нагоре ли тръгна по мола или на Grove Street? Нямам никакъв идея. Не как? А, видях бяла кола. Жив, а, още на колата. Да, съм е! Не бе, той пишава човек. Аз пич, не знам какво означава бил е там. Ма е тука, мисля, че е тука. Виж ма фраза. Много лошо, много лошо. Някой ме стрелял. Това са гангстерите. Гангстерите. Пич, взимам синя кола. Взимам синя кола. Имай късмет да му държиш. Добре, ще запомня. А, като е със синя и ви объркам, какво правим? Оф, пич. Някой профуча. Добре, ще ти кажа, ако не съм. Ама чай, това е той! Къде? Толкова прави, брат в синя кола, пред синия мол. Мале, мале, става някаква тица. Къде, къде? В смисъл пред синия мол, на къде върви? Добре, то на къде върви, бе? Бензинката. Бензиностанция, бензинка, вика. Да, ма, брат, чай, това той ли е? Това е NPC. Не, това е NPC. Чувай, това е NPC, знаеш по-напай, брат. NPC не беше, че е нокотиран, умря, бе. Знаеш по-напай, той, брат. Няма никакъв шанс. Добре, че NPC-тата са побъркани. Ма вие сте, защо? Аз, а, виждам някакъв край камион, някакъв край камион, някакъв край камион. Той е тръгнал да му крада колата и... Камион! Ей, този камион е Васил. Добре, че NPC-тата са побъркани. Чакай, блъсни го отзаде. Това ще го засили, а не бе! Не бе! Не бе! Това е NPC май. А, NPC е наистина NPC. А, какво? Как? Мисля, ти ще говориш и някога с нас през видеото си или... Монстр, не, си ще си говоря сам. Имай късмет да ме пусти. Не, аз пак го изгубих. Бе, ти не си го намирал, бе! Ох, абе, човек, мале, монстъра, как ме подмина! Как ще ме подмина? Кой е с бялата кола? Ох, мале, мога да ви кажа, че тая криница е само нагоре-надолу, нагоре-надолу, нагоре-надолу. Следващия път аз ще го преследвам през цялото време. Ами, защо не го преследваш, бе? Защото съм със тир. Аааа. И няма с кого направя. По принцип вършиш доста добра работа, няма да се лъжим. Няколко пъти го направих на пастета, ма. Кой е с линейка? Не съм аз. Или мога да е истинска. Добре, крадеца ме скипна, крадеца ме скипна, радвам се. Но карат прекалено неадекватно за да е истинска. Тук направо ще направя обратен. Бич. Някой проверява. Дали нека е, брат. Кажи често, че не ме видя. А, не! Не! Той наистина не ме видя. Кога е с черната кола? Скандално. Айде, няма да е този влак. Може би малко по-натам. Видях черна кола. Искам да оцеля повече. Е, си видя, ама то... А, не. Това, че си видя кола не означава, че... Ще се боря до последно. Няма да бягам. Ако убия всички от тях, тогава ще избягам.
не съм линейката, това е странно. Защо ме питаш, че дали съм линейка? Ехо, освет, фар! Аз съм с... Сивия Приус. Ясно. Той смени колата. О, сменям. Какво видя? О? Ти имам пожарнава. Е, как ще абюзва? Бързо и голямо, как ще абюзва? Бах ти жената. Аз тебе гоних ли те с такова нещо, а? Слези, Василе. Няма да слязам. Къде? Къде? Някъде. Добре, ти като каза слизай, изведнъж цялото лоби се побърка, не знам защо. Има си причина. Какво направи? Какво направи? Направих нещо. Добре, супер. А, защо светофарите не си сменят светлините? Трябва да се бояди сега. Знаеш, кош, напълно нещо. Ам, този ще читва. Абе, вие всички ли ще читвате днес? Какво ви става? Това може да го издаде леко. Да издаде мен ли? Да. Как? Е, сега ще видиш. О, не! Не. Не, репорт. Какво е намислил този? Васил обожава да е на влаковите релси, търсете го там. Защо трябва да има човек там? Не ми харесва това, което крадец е намислил. Къде да знам? Трябва ли ти харесва? Еми, притеснявам се. На светофарите се оглеждайте много добре. Пич да не си... Крадец, ти все още ли си ети? Василе. А, не казвам. Защо не казваш? Този прилича. Да, не ме виждаш. Кажи ми, все още ли си ети? Да. Естествено, че е ети. Спри на място! Да. Случайно да си с оранжева кола? Не. Мамето ти! Нещастник! Някъде на ръсите, криеше някъде. Това бургера да му кажеш правилата е нещо много трудно. Не, аз тука направих една мизерия, обаче нямаше как, не се издържах просто. Не съм те издал спокойно. Добре, направо нямаше как да не го направя, хареса ми твърде много. От момента в който каза ти си сражва, кога знаех, че съм мъртъв. Знаеш кое е скандално, добре, не мога намеря оранжевата кола. Искате ли да таковам? Да кажа нещо. Ми кажи нещо. Има един импостър от вас, който не пропуска не знам колко пъти подред. Аз си. Какъв цвят? Може би е леко космат. Крадец! Ама човек, не го виждам! Крадец! По принцип мисля, че абсолютно всички без бургера видях. Защото монстъра, когато гонеше онзи тир, аз бях колата пред тира. Е, сам не видя. Са не ме ли видя, като ме застреля? Сега, о, да, но аз се надявах да е крадец, защото исках да ловувам яците. Аз дадох подсказка, ама не казах точно къде си. А, видях къде е било, те са го убили бургера чак на това. Видя ли къде съм умрел? На големия гараж. Ох, не бе, брат. Проблем, хора, на мене ми става лошо. Тези дни значи, нещо... Значи Васил се метнал и е паднал по таван, това ли ми кажеш? И в момента ми става зле. Има обърната баканирка там. Минаха 30 секунди. На 23-та минута. Е, има... Виж, на срещата има оранжева кола. Просто спрял. Виж, обърната е при мен. Не знам с кого. Мане, как ще оцелявам, не знам. Къде си? Басе, дай някакъв жокер, че така не става. Аз си взимам оранжевата кола. Буквално му обидо, като бях в колата. Там... Снайпна ме, ме. Знаеш какво ме... Бековен, ти ли си? Човек, как го направят, това ще е прекалено обяс. Какво ще правиш? Направи го, защото иначе няма да... Ние не можем минем покрай него, т.е. той като види някой от нас и сигурно завива наобратно. Не, крадеца ме подмина няколко пъти. Бе, ще минеш ли някога покрай мен? Ммм? Мерси, трамвай, мерси, че ми пречиш. Не, това ще го оставя за ендгейма, няма. Не бе, сега е ендгейма. Какво ще правиш, крадец? Нашко, айде. Пускай. Айде. Ама какво правиш, кажи? Ще видиш. Сложил си все четворки, нали? Не. Ами?
Ти имаш един приятели. Какво? Приятели имаш. А, то сега ще ми сложи... Да, ясно. Брат, не, аз не мога мина покрай някой бял. Добре, крадец, да. Аз мога ли да те питам как отново дойде до мен, видяме и си тръгна и ми пращаш бандити? Ти ли? Чакай малко. Май мина покрай мола. Да? Кой ще това червено? Абе той... Бате, ти не може да си толкова слаб! Не! Аз крадеца го признавам. Крадец. Аз крадеца го признавам, брат! Не! Да, някаква ситуация, на която... Брат, какво да кажа то? Ами крадеца е безполезен, аз не мога да те видя. Крадец, къде си ти въобще? Аз дори тебе не мога да те намеря. Около Гол Стрит. Някъде по къщурите се крие, той много обича го преди. Ако наистина си почвал да кампиш без дори да се... Млахни, защото ще съсипя някой от вас! Аре, патек му наемни убийци, бе, брат, къде са? Брат, как е убил си хората? Някъде по къщурите, бе. Бе, не по къщурите, няма да кампи цяло видео. Абе, така, аз... Убиме някъде от къща, брат. Вича, ако прави се на гангстер... Убиме от къща, снайпна ме... Да, прави се на гангстер, по принцип, така е. Не съм ли генгста? Искам да видя човешкото същество, което... Бате! Това е рядко явление. Ти на коя минута си между другото? Достатъчно. Мале, стара война между гангстерите и нейните убийци. Василе, кажи локация, на която се намираш в момента, веднага. Аха! Не мога да мина покрай тебе, щом не може, значи... Няма да се... Добре! Ето ги войниците, ето ги, следвай ги! Къде са? На главния път по средата на... Знаеш ли какво? Искам да кажа, че крадеца ме подмина или 3 или 4 пъти. Ама подмина. И ме загледа даже. Следвам военната кла. Ама те за толкова бъдни. Къде ще ни заведе военния? Не, човек. Отива на Гроув Стрит, не се ебаваш. Той наистина кампи на Гроув Стрит. Не кампи на Гроув Стрит. Давай. Еми, военно отиде точно на Гроув Стрит. А не, завива, добре. Как ги сегваме всички? Аре, бе, пич, той на релсите, аз не се сетил тук на релсите. Тук е някъде. Взриви ги, ето го, краде. А не. Какво? А така, избавих ви! Аз си сложих пръксивите майс на земята, за да ви бейтна! Айде долу! 1000 IQ play, брат! Леле, как се подбамихте! Къде звика още войници? Е, стига, бе! Брат, аз тука сега ще играя NPC Wars и кво? Аве. Ми, това ще трябва да правиш, да. Мале. Стига, бе! Кой пак ми ги викна? Монстър, отговори ми! Аз им взимам джипката. Защо ми ги викна? Не! Чакай, направих нещо много лошо! Мърди се! Не! Опа! Викнах Air Strike без да искаме си го сложих на мен. Да, това ми казва си мърдно. Лечко си. Брат! Не, вие не сте сериозни, не се ебавам. Господа Мери Уедър. Кередец, защо се спука на кога? Много му бърза тайга, не мога. Не, вие ме съсипахте! Че няма да стане нищо, докато не ни каже локация на където се намира, защото ние ако не знаем, горе-долу... Аз не мога да оцеля на половината хелса от NPC-тата! Колата ми е... Викай му, Мери Уедър. Стига сте викали такива работи! Докато не кажеш къде си точно в момента, няма да стане. Добре, вие спрете да ме подминавате! Пак казвам, още 100 пъти подминах някой от вас. Да, крадеца е, явно е безполезен и нищо не прави, няма да стане така. Абе, човек, не мога да ги гледам по 20 000 пъти, бе. Бе, така трябва да спираш един, проверяваш го, това е точка. Ама аз откъде знам да има вижда от кола или от пешеходно? Не, на кола е 100%. Кола е, няма логика да бой пеша. Освен ако не се опитва да избяга. Но не е по-шо в никакъв случай. Да съм сама пеша, да. Обърках се. Поговоря, не знам, защото се оглеждам твърде много. Ма някакъв фут. Колко милиона сте викнали такива, да ви питам аз?
Стига сте ги викали бе, защо не спират? Ама те май си да те убият, няма май да спират. Смисъл, на мен не ми дава да ги викам, защото вече работят за крадеца. Помощ! Къде се викна цялата армия. Мате, аз убих вече 10 кули такива! Това аз дори не мога да ги намеря, бе, къде са, бе? Я между другото не мога да бе. Къде са, бе? Смятайте колко сте слаби, брат. Ама те... Ти си се забил някъде и кемпиш, като кемпиш няма да те намерим. Напротив, ай, само да кажа... А, ти ли си с кола? Ако ходиш пеша, няма да те видим. Да, сигурно... А, не. Не, това минава всички граници. Ма, защото ченгията се дали в мене има гоня сега. Да, сега ще е гонят, защото си лош човек. Василе, май накрая майка на мен. Окей, keep in touch. Чуй, защото тия от... немците са опошени и стоят в колата. Защото се срещаха с мене! Тихте! А така, бургера, които му калтираха. Брат, това е скандално, той просто го няма! Време наистина се кампирам. Трябва да се махне тази полиция. Това не е реално, смисъл, да фак. Мисля, че време са фаза 2. Ще пуса още един аерострайк, ако не се появиш. Не! Стига! Ще ви докладвам. Май ще направя фаза 2. Шаржата работи за нас. Крадец! Ще ти направя фаза 2 на главата след това, обещавам. Това армия е толкова безполезна, че направо е скандално. Не, напротив, те ме съсипаха и скъбиха ми всичките бронежилетки. По никакъв начин не ни помогнаха да те намерим. Именно. Еми това, че сте рекадърни. Това е тоже някакъв от симитни майнове, които още кърмят. А, не, тези не са мои вече. Това бях аз. Ще те убия бургера, за малко да гръмна в тази от симитни мина. Буквално бота ме спаси, защото мина. Това беше ракета. Вау. Еми това ме издравя, че е паднал на земята, който е скандал. Не! Еми, трябва да се върна. Изтървах влака. Може ли да не се правиш поне? Знаем, че не правиш това, което казваш. Изтървах влака. Гията нещо стера там. Е, не! Това минава всички граници! Аре лате. Така. Не, аз не знах, че толкова е невъзможно. Но то е много възможно, въпросът е, че той, понеже хем е нощ, хем вие не мога го следите по някаква причина. Аз не, как да го следя, като просто не го намирам? Само ще кажа, аз в момента играя Survival Games срещу полиция, срещу мафиоти и срещу идиоти. Значи в началото бях толкова стресиран, че ще ме пребиете, защото гонахте перфектно. И в момента, в който спрях да се крия... Не, намерим, дори не те гоним в момента. Което още... Ти си в кола. Следователно няма да те намерим. Ти па ще кажеш. Мине си в кола. Гъц, намерете го, бе. Абе, ти къде... Абе, ви отидете на тия скапани влак, вирел си най-накрая, бе. Крадец, а... Има един баканир, който е на средата до минава до влак, който... Крадец, а ти... А ти, ако не седеш от тази полицейска, кога ще ти чупя главата? А, близко е начи. Боже, над голова е начи. Може да взимате спортни. Че не е фелцер. Не е този фелцер, който... Има влак, между другото, има влак. Няма да се къде да бяга от влака с влака, смисъл това ще е мълно. Някъде над голфа. Повярвай ми, опитах да го изпуснах, когато ти каза, че симулирам, аз не се качих на влака. Е, това е футото, сивото е футо, нали? Това е сивото футо, нали? Не знам. Провери го, бе. Та сесия вече е бъхана с полиция, с... Новите наемници идват. А, не, крадец, ако не ги спреш, волткик. Ама не мога. Ама как да ги спре, като ги е викнал. Защо? Колко време няма да...
Черен фелцар, черен фелцар, черен фелцар. По някаква причина спря черния фелцар. Вика си жена в колата. Чуд, къде ме виждаш, бе? Погледни нагоре. Аааа! На пожарната е. На пожарната. А, не, не, ще ме свалям. Идвам, идвам. Само живей. Да, ще ми. Стреляме с ракети! Де си, бе? Идем, взриви ме. Не, къде той? Където са експлозиите най-вероятно. Не би сте дурно. Къде се скри? Знаеш колко време ми отне да отида до извън зоната да взема хеликоптера? Значи убих крадеца. Не, убих монстъра, убих бургера. Да гоня. Но не е крадеца. Крадец, мислиш ли, че е време да умреш? Кажа за пожарните някъде. Ами ай да се издадеш. И няма, но трябва да те намеря. Добре, време е да го убия сериозно. А, ето го, ето го! Отгоре, отгоре, да видам. Ей, сяда, бе! Ей, Балхар! Видях го, че е тук, отдолу го видях. Ей, Балхар, гледа как ми изгара къла! Ват, аз може да качих за хайграунда да видя дали си там. Гледа как ми изгара къла, брат, аз не те очаквам. Веднага като видях хеликоптер слезе от колата и почна да го стреля. Ей, много ясно, няма да ти позволя, не стига, че карахте тирове. Карахте хеликоптери, викахте ми наемни убийци и накрая ще ме гони с хеликоптер. Само да ти кажа, че това всичкото го правиш. О, ясно. Аз си бях с кола. И тъй, въпреки че накрая ме убиха, защото наистина не очаквах да ме намерят и се стреснах, не бях подготвен, мисля, че се получи адски забавна и добра криеница. Надявам се да ви е харесал епизода. Ако е така, чупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, ще се видим до вечера. Чао, чао за сега.